Казвам се Петя Йорданова и съм национален координатор на програма Екоучилища, международна програма, която повече от 28 години работи на всички континенти в 73 страни. Най-общо екокодът е обещанието на учениците как ще опазват природата. А освен това, екокодът е и посланието, което учениците предават не само на своите съученици и семейството, а и на съгражданите си. Вложихме много усилия и много желание, за да направим нещо много пълноценно, за да може това да бъде талисмана на цялата екопланета. Почти всеки клас събира отпадъчна хартия. И решихме, че това ще ни бъде темата, по която ние ще тръгнем. Всички деца дадоха по малко идеи и така ние обединихме всичките идеи в нашия отпадъчко. Трябва да взимат пример от нас, за да може да се правят повече екодела и много повече неща ще се подобрят като цяло. Партньорството между всички училища и възможността да бъдете част от световната мрежа е изключително ценно. Включете се, ама побързайте, действайте от есента. Включете се, има смисъл.